Здравейте всички! Днес по вашето запитване аз ще направя апартамент тур на моите родители в Чебоксари. Тези от вас, които отдавна ме следват, знаят, че всъщност аз апартамента, който правя в София, го правя по пример на апартамента на нашите. Така че смятам, че на вас би могло да бъде много интересно да видите как е направено всичко тук и какво аз лично ще взема за пример в моя апартамент. Така че, айде да започваме! Сега се намираме между 6-те пространства в този апартамент, т.е. спалня, кабинет, дневна с кухня, баня и туалетна и пред мен, точно там където сте вие, е вход в апартамента и гардеробната. И аз предлагам първо да започнем с банята, но искам първо да ви дам малко тук разяснение за тази зона. Искам да обърнете внимание на вратите. Те са нарочно такива високи, които направих и аз в моя апартамент, защото това визуално създава по-голямо пространство. И да, тези врати са естествено по поръчка, защото такива врати не могат да се намерят просто в магазин. Те не са 2 метра, така, а те са 2,40 поне. И тук има едно такова отново декоративно място, шкаф с всякакви такива механизми. Всичко е на пуш, както вече казах, огледало, тези лампи и отново декорации. No te poesías, tú cuentas, mi amor, yeah. El amor es tan corto, olvidarte, no, no, yeah. И предлагам да продължим към банята. Ето вече сме и в банята. И ту де отра. Porque eres así, ya sé, bebé, no sientes lo mismo. Естествено, имаме и ванна. Няма руски дом без ванна, поне в нашето разбирание. Така че ето една ъглава красива ванна. Аз също в моя апартамент си направих ванна. Вие ще я видите, но не е чак толкова голяма. Една идея е по-малка, но отново е пригодно да си взимаш хубави ванни. Seguro que el último beso se doble cara está de moda. El egoísmo a ti te ahoga y tus mentiras. No dejo que eso siga. Както виждате, благодарение на това перде, от този ъгъл не се виждат нито лири, нито всякакви кърпи, абсолютно нищо. И дори когато лежиш, човека не може да те видиш, ще ти види само твоята крака. Естествено, никой не се къпе с отворената врата, но все пак. И тук, както виждате, има един такъв голям плот, същия, както и в кухнята. Голямо огледало, красиви лампи и отново всякакви декорации. А тук, цялото това нещо е мястото, където може да слагате всякакви банни принадлежности. Тук сред тези декорации има и морска сол, натурален, естествен корал и свещички. Може би бихте могли да забележите, че в целия апартамент има морска тема. Следващото помещение, в което ще влезем, ще бъде туалетната. Заповядайте! Искам да обърнете внимание как изглежда ето тази част. Защото в моя апартамент абсолютно ще бъде по същия начин направено. Ще има шкафче с една такава мивка, която се слага отгоре, огледало и ето такива лампи. Едно към едно. Така че запомнете и после ще сравнете. La emoción que ha destrozado mi corazón lo irá a sanar. Solo hay que esperar. Иначе какво може да се каже за туалетната? Както виждате, отново
същия плот, бяла мивка и всичко, което имаме в този апартамент е направено в едни и същи цветове нарочно, защото това е изборът на моите родители. Те направиха плот, както виждате, в бял цвят, а пък всякакви аксесуари са в хромиран или цвят никел. Тук има и такива шкафчета, тук има мозайка, много красив елемент, отново декорации и тоалетната. Има също така и душ, интимен, и общо взето това е за тоалетната. Намираме се на кухнята на моите родители и предлагам да я видим детайлно, едно по едно по частите, започвайки от тази страна и приключвайки ето там. Първото нещо, което виждаме тук в най-дясната страна е фурната. Това, което на мен ми харесва в тази фурна е начинът, по който тя се отваря. Ето толкова лесно. За съжаление, в моя апартамент няма да има такава фурна, защото тя е скъпа, но пък в апартамента на моите родители има такава и аз се наслаждавам на нея, докато съм тук. Следващото нещо, на което исках да обърнем внимание, е камък. Това е същия технически камък, който и аз си взех за моя апартамент, който ще видите, в черен цвят с ето такова ръбче. Това е изцяло дизайнерско решение, за да се направи ето това нещо. Може би също така да се предпази от всякакви неща, когато готвите, да не става тук, как да кажа, мръсно. И след това продължаваме с плочките. Плочките, между другото, са едни и същи и на пода, и на стените. На Атласкан Корт, аз ще ви оставя по-подробна информация после долу в описанието. Но доколкото знам, точно конкретно този цвят не се предлага в България, защото аз го търсих и не го намерих. И затова се наложи да избера друг цвят, но същата фабрика. Продължаваме насам. Тук виждаме мивка и смесител. Това, което тук интересно има според мен, е смесителят двоен. Както виждате, това е филтрирана вода, а това е обикновена вода, с която може да готвите или да миете съдове, а пък тази питейна вода филтрирана. Тук долу има и филтър. Ето там се намира. Тази вода може спокойно да пиете. Също така, тук има едно копче, което пуска един механизъм, който позволява всичките обелки и всякакви други работи направо да ги смлете и те стават като буклук. Тоест, тук натискате, то работи, всичко това прави и след това нямате тук всякакви буклуци, те са преработени. И също така, това ми харесва много, че Веро, което ви ползвате за съдовете, се намира направо тук. Направо го натискате, там долу има специален съд, където го слагате. Продължаваме насам. Тук имаме седмиялне. Седмиялната е голяма, но моите родители я използват изключително рядко, защото те предпочитат да мият за двамата, за себе си, всичко на ръце, пък когато имат гости, използват и седмиялня. Тук, както виждате, има голяма площ, където е удобно всичко да режете, да приготвите неща. И също така, когато вече аз ще направя видео за моя апартамент, където ще сложа и съветите, ще ви обясня защо е удобно и как е правилно да направите така, че все едно взехте продуктите, после ги измихте, например, и после, нали, ги приготвихте. Тоест, това има логика в разположението на хладилника, на тази част и на миялня. Но аз ще ви обясня за това малко по-късно, когато съм готова с моите видеа. Всичките тези вратички горните са на пуш механизъм. При мен няма, защото аз се свикнах да отварям вратите и така, както сега е при мен в моя апартамент. Затова си избрах за себе си друг начин. Тук има чекмеджета, кухински плот и тук има пералня. Пералня също, както виждате, има една така хубава панта, която се отваря повече от 90 градуса. Пералнята е вградена и заедно с сушилня. Аз в моя апартамент също имам такава. Не на същата марка, но вградена с сушилня и пералня заедно.
Тук вече се месим към хладилника. Пропуснах да ви говоря за абсорбатора, но мисля, че там няма нищо интересно. Също така, тук има LED осветление, което се пуска от тук. Може да го видите. И тук сме до хладилника. Хладилника е един цял. Ето как изглежда. И тук няма фризер. Фризер е на друго място. Тоест всичко това голямо пространство е за хладилника, което за моите родители е супер удобно, защото те предпочитат повече място за продуктите, а пък за замразените неща използват отделен фризер. И тук вече се местиме към шкафовете. Както виждате, те са огледални, а вътре има газово котлие и всякакво място, където може да слагате тенджери и всякакви други неща. Така че тук е красиво декорирано и нищо не стърчи. Всичко е затворено. И сега вече продължаваме към терасата. Тук има едни такива две широки врати, които позволяват целия свят да влиза в кухнята. И както виждате, тук има всякакви декорации, които майка ми организира. Всякакви цветя, дръвчета, дори има пердета. И много е приятно и уютно за летни и не само летни вечери. Esta vez sentía que era eterno. Tus besos fríos como el invierno. Lo sé. Pero tal vez estás con otro que no te quieres. Pero yo te quisiera más que mil mujeres. Y no hay que doler pasa nada. Y cerrar esta herida. Y se siente vivir cuando no estás. Pero así es la vida. Baby, tiene que doler pasa nada. Y cerrar esta herida. Y se siente vivir cuando no estás. Кухнята и хол в дома на моите родители е съвместен, т.е. като едно цяло е. И затова вече от кухнята набързо преминаваме към дневната. Първото нещо, което виждаме тук е ето тази маса. Тя се разтяга и в момента се намира в разтегнато положение. Имаме си и столове тук и всякакви декорации. Тук естествено закусваме, обядваме, вечеряме, събираме гости. Имаме още два стола, така че те стават 6 и когато се събираме повече хора, взимаме и тях и си хапваме вкусно. И веднага от масата преминаваме към дневната. Тук, както може да видите, има диван, има отново декоративен елемент с шкафчета, телевизор, шкаф и също така работно място на баща ми. Искам да обърна вашето внимание и на осветителни тела. Тук над масата имаме ето три такива полилея или не знам как точно как да ги нарека. Тук имаме едни такива големи настолни лампи, които също пускаме вечерно време, без да използваме голямо основно осветление. И тук е нашата гордост – полилей. El sol me dijo, baby, ya me voy. Es duro que tú me trates como estoy. Yo por nadie cambiaría lo que soy. El cielo está nublado y solo hoy. Porque el sol me dijo, baby, ya me voy. Es duro que tú me trates. Освен това, че тази масичка шкаф се използва за декорации най-различни, то се и отваря. Тук има допълнително място да съхраняваш всякакви неща, които може би ще са ти нужни в кухнята. Иначе всичките тези декорации не носят никаква символичност. Те са тук, за да създават красив интериор и наистина не носят никаква сентиментална ценност. Тук имаме и много комфортен диван, който се разтяга, така че става две пълноценни места за спане. И също така има тук и тези два пуфа, на където можеш да слагаш краката, докато гледаш телевизора. Тук, както виждате, имаме и телевизор, който е закачен към стената, така че при голямо желание може да се издърпа напред и да се обърне натам, да се гледа телевизора докато хапваш или пък в нормалното състояние, както сега, да гледаш телевизора от дивана.
И тук продължаваме към шкафовете. Отново допълнително място за съхранение. И също така в ето този шкаф се крие и фризера, който го нямаше в кухнята. Така че моите родители използват фризера тук, готвят там, всичко отново е удобно и комфортно. И тук отново имаме същата масичка шкаф с още допълнителни места за съхранение, където може отново да слагаш всякакви неща. Ето къде се крие и фризера. Той всъщност е за вграждане, но ние не сме го вграждали. Затова той е такъв плосък и се отваря все пак много лесно. А тук, както вече ви казах, има работно място на баща ми и климатик. Él es mi ventana, es lo que eres mi amor. Mil estrellas en mi cielo, yeah. Estar contigo es lo que quiero. En ti sueño todos los días, pero en el anochecer quiero que no sean sueños, que en verdad yo sea tu dueño y tú seas mi mujer. Ya le dedico la luna a mi hermosa estrella y no escuché lo que dicen pa' mí. Perfecta bebé, para mí es de cabeza a los pies. No escuché lo de la gente bebé, yeah. Son envidiosos si lo ves, yeah. Es que te como besos, baby me pongo travieso. Es que ese es el proceso, perfecta confieso. А сега влизаме и в кабинет. Заповядайте. Тук има всякакви гитари на баща ми. Също така има и неговият аквариум. Той се грижи за рибките. Те не искат кучето, затова се взеха рибките. И отново всякакви шкафове, места за съхранение, телевизор, всякакви други неща и отново много, много, много декорации. De eso se trata el amor, no existe la perfección. Y si lo es pues eres tú, baby. Y si lo es pues eres tú, baby. Por eso quiero más de ti, amate a ti, baby. Que te lo mereces, te amo tanto. Y eso que en unos meses me fleche. Toda la suerte si me la eche. Si no mira como tú me ves. Не само в кухнята има тераса. Има я и тук, и в спалнята. Заповядайте да я видим. А тук има подов конвектор, който е в допълнение към основните радиатори. Аз също много исках да направя ето такова нещо в моят апартамент, но за съжаление това не може да бъде само едно, а трябва да бъде в комбинация с радиатора. Затова ще видите какво си избрах за моят апартамент. Пък те тук си направиха и такива, защото имат френски прозорци и е хубаво те да си продухват зимата и да не се изпотяват. Айде да ходим да видим и спалнята. Уепа! Аси! Sigue el corriente, saca la botella, cambia el ambiente. Baby, no me mientes, tú sabes que te gusta muy caliente. Y baby, cuando bailas, moviendo suavecito, yo me quedo callada. Baby, estoy perdido, volviendo loco en mi mente. Yo no sé lo que pasó. Bailando por la noche sin miedo, miedo.
me robaste demasiado. Bailando en mi mente, todavía no he pagado. Bájalo, bájalo pa' mí, yeah. Tíralo, tíralo vacío, yeah. Sundress, God bless. Let you shine on my love, yeah. My love. Volviendo loco en mi mente, yo no sé lo que pasó. Cuéntame, porque el corazón me robó, ya. Saca la botella hasta que me olvide. В момента се намираме точно срещу входната врата. Тук има едно такова голямо пространство, където можеш спокойно да се преобличваш в огледалото. Може да видите дори и гардеробната, където трябва да има вратата, но ние още я чакаме. Тя трябва да се изготви. И тук отново имаме шкафове, всякакви красиви елементи за декорации. А пак от лявата ми страна има входната врата и огромно огледало, където можеш да правиш селфи преди да излизаш. Perdiendo mucho tiempo con dolor, estoy en las manos del Señor. You just been a savage, took my heart and stabbed it. Tanto que me falta, ya me tienes alta, fuera de mi mente mariposa, ya, ya. Baby, no me traigas tú. Drama, yeah, yeah. Bebes agua al diente. Drama, drama, drama. No sé cómo sientes. Drama, hey, hey. Dale, mami. Bella, bella, bella. И това беше всичко за апартамента на моите родители в Русия. Ако ви хареса, оставете ми палец нагоре. Също така не забравяйте да се абонирате за моят канал, защото в скоро време ще направя видео и за моят апартамент, който е малката копия на този. Също така пишете в коментарии вашите мнения, ако ви хареса, ако не ви хареса, какво ви хареса, какво не ви хареса. Ще се радваме да прочетеме. И да, целувам ви, прегръщам ви, пожелавам ви хубав и успешен ден. И чао-чао!